Уважаеми дами и господа, временното състояние на обаждане от ваш номер, примерно мой номер, чести ситуации през последните 4-5 години, там където звъниш, ако е извън София, спрямо моментно състояние, независимо каква ти е личната карта, къде си роден, както и какъв ти е номера, може да предизвика системата по време на обаждане, момент състояние там, където си звъннал, спрямо неподдържана система, което е често срещано явление и грешка в здравеопазването, хаоса, както етажна собственост, както и поддръжката на стандарта на една жилищна сграда, бизнес сграда, офиси, общинско и държавно ниво. Но за да се регулира тази страна, мога да кажа следното нещо, както МПС-та и не МПС-та, което означава, че вие основно освен за здравето, тук е здравеопазването, без вашия психиатър, на социална слабост да си вменявате в мозъка, са прави проверка относно и това, което карате, по принцип, дали е включено в гражданска отговорност, секар кенте или в автокаско, винаги може да пройдете по начин, по който е удобно. Но много е важно нещо, което имаше преди 2016 година в пътната безопасност, воденето на разговори спрямо вашия виртуален приятел до реален приятел от Bluetooth през системата през SIM карта спрямо устройствата и смарт устройствата и МПС-тата, както и човек, който е в социалните пак за същото, социалните мрежи в интернет мрежата плюс радио, трябва да си контролирате абсолютно всяко нещо, а не да се правят експерименти. Това е тестова част и ако се случи няколко пъти, за здравето е много хубаво да не излизате в професиите там, където аз ще дам един отговор. Въпросите професии на държавно ниво, ние ми е много приятно за човек, който не е в даден сектор, в даден министерство, да използва информационните технологии и информатиката и точно така в интернет мрежата, че вие не сте такива. Но по длъжност и характеристика това не се пише, това не се коментира. Еднотипно едно и също, защото вие трябва на български език градивно да пишете сутрин, обед, вечер, и по този начин има ефект. Както и за младежите, това, което мога да кажа. Относно за младежите, избирането на районен кмет, общински съветник става по два начина. С препоръка спрямо централата на партията до писмо, отговор на обрато спрямо община, област, спрямо стойства, квартала, района и вътрешно избиране спрямо гласуване на жури. Това, което мога да кажа. Не е лесно. Оттам вие вече преценявате и по-големите лидери, които ги дават по големите медии, защитават общата част, където вие трябва да имате същия език на говорене. Като коментар в тези 3 минути и близо 4 минути бях аз, Антони Найденов. От интернет мрежата е пространство и винаги може да намерите по някакъв начин. И още едно изречение. Жатен Боку. Жатен Боку, но жатен Боку, ля дьор, актьор, first second, English language school, you don't like me, economics, ля испаньо, италяно, ля джорман, австралингвич, семуа, булгари. Това, което исках да кажа е долу-горе, се разбира какво исках да кажа. Friendship, мама, girlfriend, friendship, no, you thinking, buy money pocket, you have salary and job. Това, което мога да кажа, послушай моите емоции или втора песен. То не е песен, аз забравя какво съм казал, защото съм възрастен, после мълча заради малките. Софиянци не си плащат обещетенията, с кой откъде е от областта и града.